Здравейте, аз съм Добрина, това е MMJ TV. Днес отиваме при Мариана. Мариана е пациент, който страда от клинична депресия. Тя събра смелост да ни потърси и да сподели с нас нейната лична история. Нека видим какво има да ни каже. Обърнах се към своя личен лекар и съответно ми поставиха диагноза депресия. Предписаха ми лекарства, които започнах да пия, но не можех да спя. По цели нощи бях будна и някакси много напрегната. Предписаха ми други лекарства за сън, но пък от тях се чувствах зле. В смисъл, ако мога така да се изразя, като парцал през деня. И тогава, първия път, когато опитах марихуана, си спах много добре. Като бебе да е реч. Бебе, и на следващия ден се чувствах много свежа. За разлика от лекарствата за сън. За разлика, да, лекарството за сън много ми действаше зле. Така няколко пъти употребих марихуана, чувствах се добре и след като вече започнах да спя редовно, престанах. Тоест не ти е нужно да използваш марихуана непрекъснато, за да спиш, при тебе е било достатъчно? Беше достатъчно 4-5 пъти и то не е всеки ден, а когато се чувствах по-напрегната. Имах известни страхове, но, както се казва, неволята те кара да опиташ и когато имаш страх, за да видиш какво е. И действително не е нужно да се страхува човек от марихуаната. Няма никакво пристрастяване, на мен лично много ми помогна. Ти проучи ли по някакъв начин въпроса, как подходи информирано? В смисъл, подготви ли се за негативните, може би, ефекти, които би могла да ти донесе марихуана? Да, информирах се и разбрах, че няма нищо страшно. Затова и започнах своето лечение с марихуана, така да се каже. И след което се уверих, че това, което съм прочела, е наистина вярно. Как се чувствате сега? Как продължава живота ви без лекарствата, вече и без марихуана? Чувствам се прекрасно. Радвам се на внучката си, тя е голямо съкровище, на децата си. Както виждате, навънка съм, излизам. Чувствам се пълноценно. Това, което ще пожелая най-напред на политиците, защото от тях зависят много неща, е марихуаната да бъде разрешена като лечебно средство в медицината, за да помогне на много хора, които вече няма да се страхуват. Защото медиите ни заливат с какви ли не измислици относно тази билка. Тя е билка и може да помогне на много хора. И хората не трябва да се страхуват. Благодаря ти много, че се осмели да споделиш с нас своята история. Надяваме се и много от вас да се осмелят също, защото само така ще доведем до положителна промяна. До следващия път с MMJ TV.